нефти по фабрика, по места на същата. Точно ето тази сила, която действа според мястото, ако беше по-голямо нещо, щеше да улетне с повече, защото взема повече място. Помогнала на Архимед да премери короната, колко е голяма. Здравейте, аз съм Бистра Кирова и съм директора на Музейко. Днес е първото ни събитие Музейко в парка. Решихме да го направим, за да видим как ще се получи, за да стигнем до повече деца. Това е безплатно събитие, всеки може да дойде и да се участва в една от всичките ни дейности. Имаме 4 зони. Едната зона е арт-зона, другата зона е зоната с научните демонстрации и експерименти. Третата зона е така наречения Maker Space, което са всъщност дейности от нашия нов Maker Space в Музейко. Това е една нова зона в Музейко, която е специално посветена на експериментиране, откривателства, майсторене. Там децата могат да се сътворяват най-различни неща. Тук в момента гостуваме и сме си направили станции за правене на анимация, т.е. кратки анимационни филмчета могат да направят, както и игра с едни сламки на различни форми, просто на фантазия. И четвъртата ни зона е строежко, в която пък и малки и големи могат да строят с един специален конструктор. Освен това има много награди, които сме подготвили, томболи, промоции, които днес се случват, ако някой иска да се запише за лятната ни академия. И всичко това е на открито, на въздух. Знаем, че това е което искат най-вече лятото. Като Музейко в днешния ден всъщност е затворен и целият екип на Музейко е в парка, за да можем да бъдем с максимално много деца. В коя област на науката проявяват най-голям интерес децата? Като че ли едно от нещата, които са най-интересни, са експериментите. Без значение в каква област. Те могат да бъдат свързани с физика, с химия, с биология, с механика, но когато нещо наистина се случи пред погледа им и те видят вау, какво става, всъщност това е нещо, което искат отново и отново и да правят нови неща. И другата зона е конструирането. Това също е някаква така магическа зона за без значение на каква възраст са децата. В момента, в който могат да построят нещо и да видят резултата от това, което са построили, дали ще е с ламки, дали ще е с конструктори, дали ще е с дървени блокове. Но удовлетворението им е много голямо и е наистина любима. И там могат да работят в екип по няколко деца заедно и става още по-забавно. Точно това е философията на детските музеи по целия свят. Такъв е и Музейко. Децата учат най-добре докато играят. Те трябва да пипнат, да го усещат не като нещо задължително, а като процес, който те водят, който те решават какво да направят и тогава научават най-добре всичко, което ги заобикаля. Така ли? Как се казва? Що казваме, трябваше да си може.